Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Мартин Бабуков изпраща един сравнително къс, но много съдържателен въпрос. И той е свързан с това дали има данни, кой отбор по колко компонента в задвижващите системи е използвал, какво е сменил, общо взето как са преминали тези 8 дни подготовка преди началото на новия сезон, от гледна точка на използваните важни компоненти в задвижването. За съжаление, за разлика от състезанията, FIA не публикува броя компоненти в задвижващите системи, които се използват от всеки един от екипите, от пилотите. И информацията, която достига до нас, е онази, която отборите са склонни да споделят с публиката. Става дума за това, че, например, от Honda обявиха съвсем честно и откровено, че тази година са използвали 3 реално двигателя плюс цялата периферия в първата седмица тестове. Т.е. във всеки един от дните са имали по нов двигател, нова задвижваща система в автомобила на Торо Росо. Втората седмица обаче, в която постигнаха забележителна издръжливост и доста добра скорост, са направили цялата седмица с една единствена задвижваща система, поне с един единствен двигател с вътрешно горене. Такава е информацията, която достигна до нас. При част от останалите отбори, примерно Макларен, трябваше да сменят турбо, да сменят двигател на два пъти. Компонентите идват от Рено в хода на своята подготовка, за да завършат цикъла на изпитания. При Рено любопитно беше това, че нямаше достатъчно нови компоненти дори за смяна и примерно в последния ден на подготовката нямаше как да бъде сменена скоростната кутия в автомобила на Карлос Сайнс, мисля, че караше в последния ден, просто защото те не разполагаха с нов агрегат. Така че голяма част от отборите направиха тестовете с реално много малък брой компоненти, тъй като се стремят да намерят и тяхната оптимална издръжливост, защото знаете, сезона започва с едно изискване, което е много строго, около което вече има страшно много спекулации и всеки започва да калкулира кога евентуално да добави четвъртите компоненти в задвижващите системи, защото 21 състезания само с 3 двигателя, само с 3 турбокомпресора и така нататък се прави доста трудно. Просто по 7 състезателни уикенда трябва да бъдат изкарани с всеки един от задвижващите компоненти. Нещо, което е трудно да се предвиди от сега дали е възможно да се случи, защото условията ще са коренно различни от тези, които имаше в Барселона, пък и от чисто стратегическа гледна точка, загубата примерно на 10 позиции, дори отиването най в дъното на стартовата решетка, може да е по-изгодно в един момент, при положение, че ти интегрираш една напълно нова, вече и като развитие за движеща система в автомобил. Така че големите фаворити Ферари и Мерцедес твърдят, че са направили цялата зимна подготовка само с по един двигател, поне това е информацията до момента. Един двигател, дали е имало някаква смяна на компонентите, за съжаление, аз лично не можах да открия такава информация. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.